И ето, че дойде време за визитката на поредния участник в Игри на волята 5. Аз съм Виолета Стайкова, на 47 години, родена съм в София. Още на 24 разбрах, че България е тясна за умна, силна и красива жена като мен. Е така, в България останаха само някакви грозни и слаби пустакеси. Работят над 60 човека за мен и усещат колко е строга ръката ми ежедневно. Гати с крънзата. Може ли една пица за 60 човек? Нямам мъж до себе си, но пък си имам кученце. Рекси, занеси на мама кокала. Казват, че годините на жената са голям товар, че след 40 преставаш да бъдеш жена. Простаци. Не съм жена, която се впечатлява лесно. Плочки, сресен бритон, мускули. Често ме свалят 20-на годишни мъже. И някак си ми е смешно някой тръгне да те сваля и те попита колко диваш от лежанка. Аматьори. Здрасти, секси. С колко клякаш?